И така, уважаеми зрители, днес ще прегледаме двете отводки, които бях направил на пролет, които ви показах на онзи клип. Вчера ги прегледах и видях, че са пълни с мед. И сега съм дошъл с моите куфарчета да взема каквото може да се вземе. Разбира се, на местото на питите, които взимам, ще оставя пити празни. Нали? И сега нося празни пити в тези съндъчета. Които ще сложа на мястото на извадените от мен пити. Сега ще видите състоянието на отводките, които съм направил на пролет от маточници, които се появиха неочаквано. И сега започваме да действаме. Ето. Горе, да. Тук. Ето. Ето, виждате, в снощи си ги преведах и ги сложих пити празни около тях. И видях, че просто тези кошери, двата, този е карпатка, този италианка. И двата са пълни с мед. И сега ето тази пита е готова. Прилича да е от слънчоглед. Значи този кожер се е задръстил с мед и трябва да освободиме доста място. Ето, сега ще малко по-далеч тук да не... Малко да изчеткаме пчелите. Гледаме за майката, да не я изчеткаме, че аз един път така по погрешка изчетках една майка и... И единия кошер се превърна в картофка. Миналата година, без да искам, съме... съм изчеткал. Да. И така, ето тази пита е готова. Може да я прибереме. Ето. Да. Всичките пити са пълни в този кошер. Аз нямам време да ги погледна, нали, да ги... Нямам време, да. За съжаление. Ето, още една пита, която също е завадена. Ето. Задържа и малко на едно место да се... И нея ще вземем. Леко и внимателно. Да, пчелите се сърдят, но кой не се сърди, когато му взимат кокала? Храната. Тоест.
Снощи сложих няколко празни пити, а няколко пълни сложих в този корпус горния. Ето, сега съм и под ръка. И с по-малко пчели за изтръскване. Тръскам ги тук отпред пред коша, защото те веднага отиват и се прибират. Ето, питата е готова. Тази има сигурно и липа в нея. Ето. И липа. И така. Сега ще видим долния етаж, долния корпус. Как е положението долу, където аз вчера сложих, но ето те всичките са пълни, вчера сложих тук една-две пити и нови, но ще трябва да видя тези, които са без пило, да ги центрофугирам. А тези с пило ще ги оставя, докато се излюпи пилото и тогава. Ето, тази има пило на нея. Ето. И тази няма да центрофугира. Ви майката виждали се. Тук е снасяла. Не се вижда. Ще я отделя временно тук. И да видя другите как са. Ето, тази също има пило. Ето. Не вижда майка. Тези майки само се крият. Така. Тази има пило и няма да я взимам. Тази я сложих вчера, защото е празна. Нали, тази. Ето, тази е празна. И сега ще видим насам какво има. Да прегледам тези, които са без пило, да ги взема. Ето, тази има пило. Пчелите не са толкова нервни, щом до сега не са ни нападнали. Значи тези са с пило. Ето, вчера тук сложих една нова пита. Ето. И са започнали веднага да я изграждат. Вижте. Ето. Това е за един ден. От снощи до сега. Ето как са изградили. А питите от мястото на
тази пита беха горе, нали, които сега взех за центрофугира. Да видим тази. Тази също има пило тук. Ето, както виждате, всичко е пълно почти с мед. Ето тази крайната ми се струва, че няма пило на нея и ще я взем. Ето. Вижте сега тук. Тази е за взима. Да видим майката, да не я изчеткаме. Да, ядосаха се, нали виждате? Пита идеална. Тук ще сложа една, за да ги успокоя. По принцип аз преди правех така, откъде бях чул, не мога да се сетя, че пилото трябва да е в края, поне сега, нали, в сезона, да се изважда, а в средата да е меда. И сега може точно това да направите, слагам пилото в края. Така подреждам, нали, кошера. Пило, празна пита. Ето празна пита. Която да почистя. Отново пита с пило. Да, ето тази. Празна пита, тази, която изграждат. Ето я. След това отново пита с пило. Тази е италианка също. Тези италианките излезнаха много добри. И карпатките също са добри. Като аз не съм отворил и всички кошери. Ето сега ще я обърна само ето така. След това празна пита. Празна.
центрофугирана от друг кош. От вчера. Сега да видим тази как е тук. Ето, тази са. Ето е майката. Ето, Дани, виж къде е. Ето. Снимай. Да, виждате ли майката? Как са я обиколили пчелите? Дани, нали я виждаш? Uh-huh. Тя си мисли, че се е скрил. От нас. Ето, виж. Така. Ето, размърда се. Ето. Тази е италианка. Личи си. Следи майка. Е, на сам дойде. Нагоре. Аха, ето. Така. Ще ги оставиме така. Тази пита с майката насам. Виждате, пчелите са добри, въпреки че аз ги тормозих с четкане. Тази пита също вчера я сложих да я градят, защото всичко беше задръстено с мед. Ето. Вижте за един ден как се изградили. Гледай. Това беше чисто празна пита. Почти е готова за един ден. Ето. Супер! Сега, тук ще поставя тази празна пита след тази с майката. Ето, една пчела иска да ме ожили. Не е ли нахално от нейна страна? Да. Ето. Така. Тук ще сложа празна пита. За да отворя фронт на майката да снас. А, не празна. Празна. Първо да видя тази как е. Ако има пила, ще сложа нея до тази. Ако няма, ще я извадим. Завадим. На мен. Ето. Вижте сега. Има пило, виждате. Ето и тук. А и тази пита, виждате меда какъв е тъмен. Какъв е тъмен. Този мед е от много месеци. Аз до сега не съм вадил. От този кошер не съм вадил. Тук има и от акация, и от полски, и от ето тук има червеникъв. От най-вероятно от магарешки будил. Манов мед. Ето този тъмния. Много видове са. Има и прашец в тази пита. И затова тази пита ще я сложа тук до новата, която почти се изгради. Ето. И сега съм им разширил вече фронт за действие. Поне за известно време. Тази пита ще я сложа тук празната с... Тук срещу входа на кошера, те първо в нея ще влиза. Кошера нарочно съм го оставил малък вход, защото тук имаме в района много оси и миналата година ми убиха три кошера. Три кошера, тези оси много са... Аз даже съм си взел сега такива против оси. Устройства, но още не съм ги сложил, защото още не са се развихрили усите чак толкова. Но ще трябва, може би, до седмица да сложа едно устройство такова за против уси.
поне едно. Защото тук много, много са агресивни осите. Особено в началото на август стават направо нетърпими. Спокойно няма да бързате за никъде, защото имам познати, които много бързат постоянно. Бързат да идат на кафе, после бързат да си тръгнат, после бързат да дойдат на това, после на това. Не може така да се бърза. Трябва спокойно да се, да се живее. А, тук остана една пита, я да видя каква. Има пило на нея. Щом има пило, да. Ще я оставя тогава тази с пилото на най-горния етаж. И около нея ще сложа две празни пити. Тък му ще е разширен и кошера малко. А и това пило след като се излюпи, ето го. Ето. Това пило след като се излюпи, те ще я напълнят направо с мед. Ето тук средата е слагам. И около нея ще сложа две празни пити. Ето. Една тази. И още една, която е, съм приготвил. Ето са. Но бягат, не може човек да ги удари тези. Тук виждам една пчела се е набутала, ето, и се опитвам да я махна. А, няма нужда да. Мислих, че се е затиснала. Ето. Ще има... Ето са, ето. Вижте. Значи трябва вече да сложа капана, ето. Много, значи нагли и просто вече не се тако. До сега не бяха така агресивни. Да, ето тази ще я сложа така. И с този кошер сме приключили. Сега ще идаме при Карпатка. Ето, пушалката ми угасна, обаче... Обаче пчелите са много добри, просто няма смисъл да я паля пак. Въпреки, че е хубаво да работи, по принцип. Така. Все пак взех няколко пити. От този кошер колко взех? 4 пити взех. И то от отводка, която... е млада. Сега ще видим Карпатката как. На нея също вчера изложих някоя пита празна, защото беше също пълно на всякъде. С мед. Снимаш ли? Я. Да ви. Да. Не си натиснал по погрешка без диска да спай. Да. Сега ще видиме Карпатката как е. Ето. Това също от фотка, която е от април, май. Ето. Вижте тук. Ето. Почти пълна пита. Тази пита ще я взема, защото е почти готова. Ако искаш, мини малко в десно. Защото тук сега ще изтръскам чили. Е, тук ми.
Първо да видя майката да няма тук. Ето аз така отдолу взех няколко пълни и ги слагам на втория корпус. И по този начин, ето сега пчелите са долу. Пилото е долу. И по-лесно и се изваждат. Ето. Няма толкова много пчели за изтръскване. Така. Виждате карпатката как се е справила. Просто тези пчели, те ги взех от Варненско, от един Ахмед се казва човека. Много съм доволен от тях. Просто те дори слабите майки си смениха и станаха просто от този кошер големия, я го покажи големи. Десни. От този съм извадил сега 40 кила мед, а вътре има сигурно още 40. Който има пило в тези пити, аз затова не съм ги извадил. Аз съм ги оставил на първия корпус. Мини по десни. Така, ето, почистена е питата. Виждате. Златен мед, златен. Като имате предвид, че въобще не е хранен толкова още. Нито този, нито онзи. На пролет съм ги хранил с 6 кила, всичките 10 кошера, 6 кила. С инвертиран сироп. Малко така една капчица на всеки кошер съм слагал, колко да се подхранат като начало. От тогава, това е от март месец, сега не е хранено. Е. Така. Какво се бута да... Место за още една питата. Сега тук втория корпус и той е доста пълен. Ето усите ме нападат, пчелите не. Значи, щом усите почнаха да нападат, значи трябва да сложиме капани за уси. Вижте тази пита, тази има и сигурно и манов мед, ето, от пролета още, виждате, липов. Манов липов, дори акаци, защото тук парка е наблизо, но тази пита, ето, тук има пило. И щом има пило, ще изчакаме да се излюпи. Аз не съм толкова алчен за мед. Има мед, не ми трябва. По-добре да се излюпи пилото и какво стане след него тогава. Тези пити, които трябва да останат за зимата, ето тази вчера съм я сложил и вижте сега. Как е изграден за една нощ. Ето. Виждате. И то във втория корпус. Интересно. Така.
Тези отводки не съм ги... Ето. Колко пило и мед има тук. Майката не я виждам. Ето. Задържай. Не дай да местиш така. Че на зрителите ще им се завърти свет, като гледат. Ето тук горе има червен мед. Ето. Виждате червен. И тук е леко червен. А тук горе е липов сигурно, защото е по-тъмен. Ето го тук. Ето. Виждате пчелите, колко са добри. Ето, пипам ги и не ме закачат. Много добре. И тази е с пил. Следователно няма да я взимам за сега. Значи това исках да ви кажа, че всички пити, които пчелите си харесват за зимата, те си ги отбелязват и вие трябва да ги разпознаете по това, че имат венец. Тези, които са с венец и с много пил, не трябва да се взимат. Трябва да се остават за зимата. Те си ги заплюват и особено тези с венеца не трябва да се взимат. Според мен. Не? Ето тази има пило в нея. А вчера я сложих празна. Ето. Майката е минала от тук и я снесла. Така, виждате колко е силен кошера с карпатка. А този, я го покажи, този кошер, този е този, който рояк дойде. И вчера го отворих, но видях, че е на 3 пити и го поразширих, но ето. А иначе, нали знаете, когато снимах снимките, тогава и му оставих празни пити, но не се е развил баш. Сигурно е някаква местна порода, а тези породи са доста продуктивни. Я да видим тук дали е снасяно. Снасяно ли е, да. Ето. И тази е доста пълна. Тук май не е снасяно. Значи тя пита, може и да е взем. Щом не е снасяно. Да. Тук не е снасяно. Ето. Ето виждате как пчелите са кротки, въпреки че ги четкам, не ме нападат. Карпатката също някой път е доста ядосана. Много редки случаи. Например, на пролет или нещо, може би, кога е смущава, някой път е доста агресивна, но някой път, ето как виждате, ги четкам и те нито фърчат.
също много кротки и много продуктивни. Ето, сами виждате, всичко е пълно смете. Без подхранване, без сироп и без нищо. Тук при нас има поле близост, поле с слънчогледи, плюс полски цветя. От другата страна е града с парка и липи. И сигурно се събира и оттам. Доста така. Ето, изчетках ги, виждате. Ето. Ето, не се остават да си пазят меда. Но няма как. Трябва да се вземе. Ето едното преносно сандъче вече е пълно. Не може да се вдигне даже. Ето. Аз не съм силен като Иво от Бургас. И тя да тренирам повече. Така. Да освободя място за надолу, ако видя. Я да видя колко минути стана. 48. Още 8 минути и ще спре. Еми, вие горе-долу видяхте. Ето, тази е вчерашната, която сложих. Сега ще отворя и първия корпус да видя. Ето тази, но не е запечатана, иначе е пълна пита. Ето. С мед. Така, тук съм сложил. Ето тази. Също е почти пълна. Ето, виждате, без пушалка работя в момента. Пчелите са кротки. Я покажи отгоре питите отблизо, да видят хората, че са пълни с мед. Ето. Чакай да видя. Но задържай, не дай така да бързаш с снимане. Сега ще видим. Това също е от фотка, която аз се направих и тази случайно.
защото имаше повече такива маточници от Самосмяна, от една друга италианка, от една друга карпатка. Тук има и прашец. Прашец. Така, този трябва да го разшириме, защото както виждате, се е задръстил с мед. Тази да видя дали има пил на нея. Ето. Това е запечатано. Няма пил. Това е също е завадене. Я да видя сега. Тук ще почистя малко, че има восък. Ето. Така. Тук мога да сложа една празна пита. Ето. Така. Ето. Ще сложа една празна. Така. Тази е доста пълна, втората. Да видя дали има пил в нея. Ето, пил. Майката да видиме. Не я виждам. Снимаме. Това е карпатката. Ще я обърна така. Ето, виждате тази пита, например, те искат да си остават за зимата. Според мен, нали? Защото, виждате ли, почнат е венец тук и тук. Почнат е венец. Щом почнат венец, е хубаво да се остави за зимата, да не се вади тази пита. Те сами си отбелязват. Кои иска да оставиш за зимата? Разбирате ли, господин? Ето тук майката е снасила. Тази също има формиран венец. Тази ще я, е така ще я обърна. Коя минута? Още една остава. Още една минута, ми ето това е, господа. Сами виждате, че има доста. Така. Сега ще видим и тук.
Тази също е пълна с пил. Ето, отдолу. Ето. Тези долу не трябва да се... Ето тук особено ето това, което е. Това е като венец, нали? Е като манов мед и такъв от пролета още. Тези, например, не трябва да се вадят, според мен, нали? Трябва да ги оставя за зимата. 46 минути. Прекъсна ли? Не, още. Сега ще спра. Ако спра ли? Не спре ли? Не, още. Чакай, то сега се изключи. Добре. Ето, вижте. Пил, пълно с пило и мед. Пълно. Ето, това също е венец тук. Ето, виждате двата ъгъла. И пак, според мен, тази трябва да си остане за зимата.